Здравейте, прекрасни хора, попаднали на това мое видео. Щом сте попаднали на него, тук темата ви вълнува или има нещо, което да чуете. Заснимам го над вечер, така малко съм изморена, бих казала, но много настойчиво ми се даде темата и от опита, който имам, вече знам, че когато по този начин получа темата, която да разгледам, това означава, че някой има нужда да чуе определена информация и послание, което ще се даде. В случая през мен. Тъй като улавям този импулс в енергийното поле и знам, че след като съм го уловила, е добре да предам информацията по темата, а именно защо страниш от мен. Тук е обща енергията и затова ще погледнем с 2 или 3 карти ще усетя кой е човека, за който се интересувате, за да знаете дали и доколко видеото ще ви отговаря на вас. Хайде да видим кой е този човек, от който се интересувате, който страни от вас. В каква енергия е този човек, кой е той? Това е мъж в енергията на краля или бащата на чашите тук. Човек, който се е оттеглил, за да обърне внимание на себе си, на своите чувства и емоции. Затова той страни от вас. Ето вижте, тук изобразено е много добре и на картата как изглежда този баща на чашите. Човек медитиращ, поградил се тук в една рамка. Или човек, който не може да излезе от рамката на своите емоционални блокажи и на емоционални модели, които са ограничаващи за него. Кой е още този човек? В каква енергия е той? Тук виждаме, че е мъж. Междуизмерност и пътуване във времето. Вероятно този човек отработва някакви блокажи, които има, емоционални травми, които са така останали, които се случили във времето назад. Или той не може да преработи, другия вариант е тези емоционални болки, блокажи и наранявания, които има и често се връща към тях. Това са двата варианта. Вие си знаете човека, от който се интересувате, в коя от двете посоки е по-скоро за него. Но това са двете основни линии, които усещам. Още кой е този човек? Кой е този човек? Човек с множество възможности за избор, от които може да го объркват. Човек може би, който е в някакви илюзии, пак казвам, които така го вкарват в някаква рамкираност, ограничения или объркване в емоционален план, невъзможност да продължи напред в пътя си по нов начин, в емоциите и в така начин, по който се чувства. Това е човека, който гледаме тук. Самата идентификация, която чрез картите направихме, показват, че дават насоки въобще за отговора на въпроса, който разглеждаме. Защо този човек страни от вас? Защото той е в някакви рамки, ограничения, блокажи емоционални, или се опитва да медитира, да работи със себе си, да преработи тези емоционални дисбаланси, да се балансира, да се развива. Другия вариант, той е възможно да бъде в различни избори, от които се ориентира, които така емоционално му носят различни нюанси, може да е в някакви илюзии, може да се връща назад в времето и да преживява някакви неща, които е преживял, които емоционално са го така блокирали, разклатили, наранили, или пък да се опитва да работи върху тях и за това да се фокусира навътре в себе си, да изследва своите емоции, да ги лекува
за да направи един адекватен избор в живота си. Така, хайде още все пак да погледнем какво е при него положението. Защо още този човек се е така страни от вас? Защо този човек страни от вас? Защото нещо претегля, премеря в отношенията си, слага на везна, какво е било, какво ще бъде, кой какво дава. Иска някаква справедливост да има в живота му по принцип, а и може би във вашите взаимоотношения, за това се страни от вас, за да може да смята за някой от вас, че постъпва по справедлив начин, странейки от вас, защото може да смята, че вие сте провокирали това за някой от вас. За други страни, защото нещо премеря, претегля, преживява, отработва или бяга по това, което видяхме преди малко на емоционално ниво при него, т.е. по отношение на собствения си емоционален свят, той се опитва да се балансира и да има справедливост в неговия вътрешен свят, емоционален, се опитва да направи някакъв баланс, който да е справедлив според неговите разбирания. Това са така нещата, които към момента улавям в енергийното поле. Защо този човек още страни от вас? Защо този човек страни от вас? Да, опитва се да се пробуди, да разкъса някаква така пелена в своето съзнание, своите емоции, своите чувства, търси справедливост. Може би да осъзнал някакви неща по отношение на вас и вашата комуникация, партньорство, взаимоотношения, които така го карат да бъде в ситуация да мери, да тегли, да иска справедливост, да иска баланс, да се опитва да го постигне на базата на нещата, които е видял, осъзнал, така по един нов начин, по принцип в живота си за себе си или за вашите отношения. За това страни, защото в момента това се случва в неговия живот. Има ли някаква конкретна причина от ваша страна, нещо, което така да е провокирало такова поведение? И какво? Вие излизате от някаква емоционална такава неудовлетвореност, връщайки своята сила, излизайки от собствените си ограничения, които сте имали. Усещането за осмица мечове, знаете, че често пъти се свързва с собствени ограничения, невъзможност да провидим и да продължим напред, да излезем от някакви модели и така окови, които има в нас или ние сме си поставили. Тук вие сте видяли и илюзорността на тези вътрешни окови. Взели сте своята сила и сте излязли емоционално от някаква ситуация, която не ви е носила удовлетворение. Възможно е да сте казали някои неща на базата на това, което тече при вас като процес и осъзнаване, и този човек да мери, да тегли, да пресмята, емоционално да се стабилизира, да се изяснява по отношение на това, което при вас се случва, освен неговите неща, които тук видяхме. Тоест, вашия процес може да рефлектира или да участва в това, което до тук се видя като енергия при него. Съвет от висшите сили за вас в този период и момент. Каквото излъчваш, това получаваш. Висшите сили ви казват, това, което вие желаете да получавате, това излъчвайте.
Надявам се да съм ви била полезна с това четене, да сте чули нещо, което ви е било важно, което така ви е дало някаква насока, потвърдила е вашите усещания, дала е някаква така различна гледна точка или нюанс. И ще ми бъде интересно и важно, ако решите да споделите доколко тази информация тук ви резонира и доколко ви е била в полза, защото обратната връзка е важна, да има комуникация между нас, да знам наистина аз до който стига тази информация, в помощ ли е. И разбира се, тук отново мога да отправя така една покана към вас. Може да споделите някаква тема, която искате да разгледаме. Понякога, когато усети, че е дошъл момента, интуитивно е при мен. Отправям такива покани към вас. Макар бих казала не толкова често, но така ме води вътрешното усещане. Така че, ако искате някаква тема да разгледаме, в момент, в който си усетя, ще разгледам предложената от вас тема. Пожелавам ви прекрасен остатък от деня или вечерта, в зависимост кога сте попаднали на видеото. Бъдете здрави, бъдете във висока вибрация, бъдете в изобилие от всичко, което е ценно за вас. Пожелавам ви от сърце и до нови срещи!